Случвало ли ви се някой софтуер да ви забие по време на работа? Да. Ами да, случвало ми се на Word и Excel. Веднъж правих един проект, реално не сейфах нещата и ми заби компютъра, при което се рестартира, уж има някакъв аутосейф, но той явно не проработи и може би трябваше да пише 10 страници наново. 10 страници Някъде на толкова ново. бяха, да. Добре, защо не използваш контрол процес шортката? Нямам представа, що не съм го използвал. Наскоро имах такъв инцидент, да. Коя софтуерна програма ви е забила? Photoshop. Там цялото нещо беше, не знам точно защо, но запазих просто един от проектите и на следващия ден не беше запазен. Не знам как стана, тъй като те бяха няколко неща и аз нормално не ги запазям, цъкам да се заключи програмата и излиза на всяко да, не да се запази. Не всичките цъкам да и едното не се е запазило вече. Но на едното съм натиснал не по някаква причина. А добре, по време на работата не цъкате ли контрол процес? Не. Шортката? Не, надявам се на Photoshop да аутосейва. Нормално това е, да. Може да има някой аутсейв, си ги прави една отделна папчета някъде на компютъра. Може някъде да ги има, да съществуват на компютъра. Знаете, може, тут не се бях зависил. Вече няма значение, но ще го има в това. Ако имате нужда да си подобрите уменията в Photoshop, може да посетите сайта на aula.bg. Има различни курсове точно за Photoshop и да надградите уменията, които имате вече.